Ще ви покажа как да създадем една профилна система от нулата. Избрал съм Profine 70-та серия, която е съвсем проста система. Тя съдържа в себе си само каса, крило, делител и летящ делител. И ще започна стъпка по стъпка. Първо ще създам самата профилна система като наименование и основни параметри. С този бутон добави ще направя минимално необходимото към момента, а това е да напиша код и обозначение. Profine 70, например. Добре е да имаме и производител. Така. Ако сега натисна OK. Добре, иска валута да въведа. Избирам български лев. Така. OK. Имаме създадена профилната система. С някои основни параметри, за които ще говорим по-късно. Така. След това създавам профили към тази профилна система. Както виждате, базата данни е празна, няма нищо в момента, така че няма как да не пречат разни стари профили. Добавям първия профил, който за нас е тази каса 70-121. 70-121. Искам да сложа наименование, което да е удобно за нас. Каса. След това посочвам типа на профила. Това е основното за програмата. Каса, прозорец, врата. Това е правилното нещо. Материалът е PVC, валута левове, активно. Така, сега размери на профила. H3, H2 и H1 са височините. W1 и W са широчините. За H3, нека да видим в каталога какво пише. Така, H3 е 21 мм. H2 45 мм. H1 няма. Можеше да има H1, ако това примерно е каса с някакъв перваз. Така. И RAW автоматично изчислява сумата 66 мм. Ето те е 66 мм. Така, сега следва W1. Това е широчината на клетката, в която събираме стъклото и стъклодържателя и уплътненията. W1 по каталог е 56 мм. 56. Общия размер W, общата широчина на профила е 70 мм. 70. Така, какво друго е необходимо? Дължина 6 метра, зависи от доставчика. Категория материали. Тук е добре да изберем някаква категория, която... Всъщност, категорията има отношение към документите само накрая, като разпечатки, така че по-късно ще говорим за тях. Позиция. Всички позиции означава, че профила може да участва като хоризонтал, вертикал, във всички позиции на рамката. Масата при PVC обикновено не е необходима. Така, цена не е тук. Генериран материал, да. Продължаваме нататък. Усилители трябва да правим после. Толеранси ще въведем. Режим на сглобяване. Стъклодържател избираме, защото такава е прозоречната система. Тук е важно да посочим, че профила трябва да участва в Profine 70 профилна система. Тоест системата Profine 70 има право да използва тази каса като каса. Списък цветове ще създадем след малко.
Типови материали няма да използваме, понеже това не е система за дърво. Модули в касата няма да използваме, ще ви покажа по-късно какво е това. Капачкова система няма да използваме. Оптимизация за рязане са стандартни параметри. И какво имаме накрая? Топло преминаване. На този етап няма да го въвеждаме. Тоест, минимално необходимото, което трябваше да въведем, това са геометричните размери на профила. И след малко трябва да добавим и цветове. Това е минимума. Но, все пак, на този етап, нека да видим какво ще се случи, ако опитам да изчертая един прозорец с тази профилна система. Понеже вече имаме самата профилна система като структура, имаме и един профил вътре, една каса. Нека да видим какво ще стане. Така, като материал виждаме, че вече имаме избор дали да използваме тази система. И ако опитам да начертая един фикс обикновен, нека да видим какво ще се случи. Така, програмата, както виждаме тук, е избрала за тази рамка, е избрала правилно касата 70-121, но тази рамка въобще не изглежда както трябва, е посочена с някакви штриховани линии. Штрихованата линия най-често означава, че нямаме дефиниция за цвят. Тоест, този профил не съществува в цвета, който ни е необходим. А кой цвет е необходим в момента? Ами ние въобще нямаме зададен никакъв цвят за сега. Така че това е следващата стъпка. Да се опитаме да покажем тази каса в, да речем, бял цвят. Така. Какво представляват цветовете в RAW Workshop? Цветовете са... Цветовете за профили, например, са комбинация от вътрешен цвят на профила, външен цвят и среден цвят. Тоест, представете си, че имаме една каса пластмасова, която отвътре може да бъде бяла, отвън да бъде фолирана в примерно златен дъб, а основата, самата пластмаса, от която е екструдирана касата, да бъде в кафяв цвят. Тоест, някаква коекструзия, например. Програмата позволява да правим цветови комбинации, които да дефинират какъв е цвета на профила. Иначе казано, един профил има 3 цвята. Ето да погледнем златния дъб, например. Златният дъб. Ето този е стандартният, според мен, златен дъб. Значи, средният цвят, ето колонката за среден цвят, е кафяв профил. Просто профил от кафява пластмаса. Вътрешният цвят е златен дъб. Външният цвят също е златен дъб. Тоест, вътре имаме фолио златен дъб, вън имаме фолио златен дъб, а самия профил е кафяв. Сега, за работата на програмата, средният цвят не е задължителен в повечето случаи. Тоест, като дефиниция можем да нямаме среден цвят, това по никакъв начин няма да пречи на програмата да работи, но задължително трябва да имаме външен и вътрешен цвят дефиниран за основните профили. Каса, крило, делител и така нататък. Така. Списъка, който в момента виждаме с цветови комбинации, е попаднал при мен от базата данни, която идва демонстрационно с първоначалната инсталация на RAW Workshop, но аз нарочно не съм ги изтрил, защото тук имаме наготово направени всички цветове по RAW и ако решим да ги използваме на по-късен етап, предпочитам да ги имаме предварително създадени и само да ги включим, отколкото да ги създаваме наново. Така. Нека да видим бялото как изглежда. Ето това е нашето бяло според мен. Каква е разликата с това? Мисля, че едно е също. Така, се представям, че това е нашето бяло и за да ни е по-удобно, даже ще го прекръстя на български. Бяло.
в колонката за обозначение, както може би отпреди знаете, текста е преводим, така да се каже. Тоест, ако програмата в момента е на български, самия интерфейс, тук ако всичко по минутата е написано на български, и аз сега въведа български думи за всички тия цветове, аз ще виждам цветовете на български език. Ако обаче превключа програмата на английски, ще се останат старите английски обозначения. Казвам го за информация само. Така. Ще използваме сега този цвят бяло, за да дефинираме нашата профилна система с реален цвят. Връщам се пак в профилни системи, за да видя какво е необходимо там. Как дефинираме цвят. Ето тук става дефиницията на цвят в списъци с цветове. Тоест аз тук някъде трябва да посоча, че искам системата ми да има право да работи с този бял цвят. Но ние видяхме, че цвета го има, обаче на мен ми трябва списък някакъв. И сега ще се върна пред тия списъци, които се намират малко по-на... Да, ето тук списъци с цветове. Това за момента е един празен списък, празна таблица. Така, значи трябва да създам някакъв списък. Така, ще напиша примерно Profine PVC и ще напиша така бяло. Това е свободен текст. Profine бяло. Сега ще опитам направо да го въведа. И програмата казва така. Не могат да бъдат празни тия полета код обозначение, изчисляване на цената и активно. Тоест активно при мен само е непопълнено. Добре. Сега стана. Така. Имам списък, но в този списък няма добавени никакви цветове. И аз сега ще добавя само този единствен цвят. Бяло. Добре. И сега пак се връщам при профилната система. Отваряме за редакция. И в списъци с цветове би трябвало вече да мога. Би трябвало, обаче не става. Може би трябва да опресня. Или... Така, ето, трябва да е по дължина, за да мога да го използвам за профили. Така, изчисляване на цената трябва да е по дължина. Или за килограм, но не може да е нищо. Така, връщам се пак, втория път правя. Списък с цветове. Да, сега вече е наличен списъка. PVC бяло. И в себе се съдържа един единствен цвят този списък. Само белият цвят. Добре. Второто нещо, което трябва да направя е да позволя самия профил, т.е. нашата каса, да използва този същия цвят, същия списък. Това става в списък цветове. Добре. И тук пак имам този избор да избера белият цвят. Окей. И даже нашата каса вече светна тук в бял цвят. Вече има физически като профил. Така. Какво обаче още липсва? Този прозорец продължава да не изглежда както трябва. Първо, няма никакво стъкло. Второ, няма никакъв стъклодържател. Тия штриховки тук са заради липсата на стъклодържател. Добре, сега трябва да направим едно стъкло.
В остъкление, материали остъкление втори път, виждаме също един празен за сега списък и сега ще добавя един стъклопакет, който да измисля един код 24 мм, все едно бяло. Даже така ще го направя. Бяло. Така, освен самия код, най-важното за програмата като техническа информация е реалната дебелина на това стъкло. 24 мм трябва да го имаме като параметър, задължително. За да може после да избираме правилен стъклодържател. И да не правим грешки. Каква категория иска това? Първо трябва да въведа май категория. За стъклопакетите. Материали, остъкление, категории. Добре, създавам категория. Стъклопакети. Обозначение, категория. Добре, copy-paste, Ctrl-C, Ctrl-V. Не е това. Категория на материалите ли трябва? Тук има някаква категория глас. Добре. Явно това е достатъчно. Вече имаме категория. Продължаваме с самото стъкло. Пак се връщам в таблицата, за да пробвам пак да го създам. 24 мм. Бяло. Стъклопакети имаме като категория материали, глас. И казахме, че дебелината е най-важната. Окей, добре. Вече имаме стъкло. Така, тук ще ме позволи сега да го избера. На този етап още не. Но ако опитам да опресня тук нещо да променя. Да, вече ми го позволява. Това стъкло вече участва. Ето го. 24 бяло е кода и ми показва дебелината на стъклото 24 мм. Това, което искам да направя обаче е това стъкло да не ми изглежда така бяло, ами малко да го поотцветя в син цвят. И аз знам, че някъде трябва да има цвят. Цветова комбинация. Ето я. Добре, не искам да е бяло. Ще избера тази комбинация, която се казва глас. И тя вероятно е създадена за малко по-приятно отцветяване. Синьо. Добре. Нека да изчистя тая грешка тук. Да я изтрия просто. Тази обаче не мога да я изтрия, защото тя си е активна. Което и да променя, тя ще се появява винаги, защото ми липсва стъклодържател. Сега съобщението казва, че стъклото ми не е правилно, но всъщност причината е, че аз нямам никакъв подходящ стъклодържател, за да направя това остъкление. И ще направя следващата стъпка, да създам стъклодържател. Нека да видим как стоят тук нещата в каталога. Имаше някъде страница за стъклодържатели. И какво казва тя? Б. Различни комбинации на стъклодържатели. Кой да се избира? Избирам се ето този 2437. 2437. Така. Профили.
Създавам нов профил с код, какво беше? 2437 и нека да напиша, че това е стъклодържател с размер неясно колко. А за нас е важен този размер. Добре, сега е момента за малко математика. Да, наистина го няма размера никъде на тези стъклодържатели. Добре, ще направим малко математика. Какво казва тук? 4 мм имаме уплътнение във вариант А, когато имаме тази гума А, и 2 мм в другия вариант. Добре, да приемем, че работим като в толеранс 2 до 4 мм за това уплътнение от към касата, от тая част. И ще приемем, че това тук уплътнение на стъклодържателя е константа, да кажем 2 мм. Тоест, общия толеранс на уплътнението ще бъде от 2 до 4 тук, плюс още 2, значи от 4 до 6 мм. След малко ще ви обясня точно как става номера. Но сега ще го въведа това като толеранс на уплътнението. Така, казахме от 4 до 6 мм. 4 до 6. Минимален толеранс и максимален толеранс на уплътнението е от 4 до 6. Тоест, в зависимост от това какъв уплътнител слагаме на касата. Така. Как да сметна размера на този стъклодържател, понеже го нямам? Ето тук отдолу се вижда сега. 56 мм имаме общо разстояние на клетката. Стъклопакета ни е 24 мм. Нека да извадя един калкулатор. И с калкулатор го намеря. Така, имаме 56 мм. Тук имаме 24 мм стъкло. Значи оттам вадим 24 мм. Така, имаме толеранс на уплътнението. Казахме, че 2 мм при B и 2 мм стъклодържателя. Значи 4 мм вадим още от тук. Минус 4 мм. И остава стъклодържателя да бъде с размер 28 мм. Тоест, 28 мм стъклодържател, 2 мм гума, 24 мм стъкло и още 2 мм е това разстояние на тази втора гума B. Добре, значи 28 мм е нашия размер на стъклодържателя. Така. Аз обаче трябва да се върна при самия стъклодържател. Така. За да мога да въведа неговия размер. Преди това обаче трябва да посоча, че това е всъщност стъклодържател. Стъклодържател за прозорец или врата. Материал ПВЦ, валута левове и размерите. Сега, докато не съм забравил размера 28, нека да го въведа. Така, и размера H2, което е самата фактическа височина. Аз подозирам, че този размер е 21 мм.
или 20 мм, защото някъде мярнах преди малко, че... Момент. Къде? Може би на самия профил като дефиниция се вижда, че му е 21 мм перото. Да. 21 мм е самото перо. Но според мен стъклодържателя е малко по-нисък, поне така ми изглежда тук на тази схема. Така или иначе, това има отношение само към визуалното представяне в чертежа. Не е толкова важен размер. Въвеждам го 20. Но ето това е важен размер, защото има отношение към правилния избор на стъклопакет и стъклодържател. Така, другото, което минимум трябва да направя е да разреша на този стъклодържател да използва да бъде бял, за да съществува въобще в нашия чертеж. Окей. Така, сега, дали трябва да направя някаква промяна, за да го използва този стъклодържател или нещо бъркам с математиката. Явно нещо бъркам, защото би трябвало това да работи вече. Добре, нека пак да смятам. В профила казахме, че клетката е 56 мм. Така, стъклодържател е 28. Нека пак да смятам. 56 минус 28 стъклодържател минус стъклопакет 24 е равно на 4 мм. 4 мм е нашия толеранс. Минимален. А в профилни системи аз какво въведах? Да, 4 мм. Я да пробвам дали 4 може да е гранично число или не. И дали още това не е проблема. Не е това проблема. Да прегледам пак стъклодържателя. 28. То стъклодържател няма право да участва в системата за сега, да. Това ми е пропуска. Ние го създадахме като стъклодържател, обаче аз забравя да го зачисля към профилната система. Добре, пробвам пак. Да, сега стана. Влезе стъклодържателя както трябва и нямаме никаква грешка. Но искам да върна ония толеранс 4 мм да видя дали може да бъде на самата граница или трябва да бъде извън диапазона. Добре, за сега няма грешка. Ще начертая нов модул обаче. Да, няма грешка. Значи числото 4 като минимален диапазон сега е гранично за нас и работи. Така. До сега направих минимално необходимото, за да начертая каса, стъклодържател и стъклопакет. И като материали би трябвало да имам точно тия три позиции. Ето ги. Вече имам някакви количества тук изчислени, реални. После ще говорим за цени и така нататък. Така. Продължавам с следващия профил. Връщам малко назад. Така, първия беше каса. След това имаме това крило ще начертаем. Ще го дефинирам, искам да кажа. 70-220 е крилото. Така. Пак в профили
За да не повтарям всички неща от начало, просто ще направя copy-paste, дублирам тая каса и само променям това, което е необходимо, така че тая каса новата да стане крило. Първо кода. Кода е 70220. 70220. След това обозначение. Казах, че това е крило. След това реално за програмата трябва да посочим, че това е крило. Крило... Какво крило? Крило прозорец навътре. Има и навън. Нашето е за навътре. Добре. Ето го, то се сортира тук по код. Сега ще го отворя, за да направим размерите по-ясно. H3, H2 и H1. Така, H3 също е 21 мм. 21. H2 и H1 ги имам само като сума, че са 57 мм, но трябва да гадая всъщност колко е високо това перо. Дали е 20 или някакво друго число. Аз зная, че е 20, но би било добре в каталога някъде да го има. В тая версия, която аз сега виждам, никъде не е посочено. Но това ми подсказва, че при стандартния толеранс 12 мм, който е почти константа за всички системи, и това застъпване 8 мм, 99% съм сигурен, че това е 20 мм перото. H1. И това въвеждам. За H1 20 мм. И какво става за H2? Понеже сумата е 57, минус тия 20, за H2 остава да е 37. 37. Добре. Така, W1 и W обикновено са еднакви за всички основни профили. Тоест, числата остават същите, както при касата. Другите неща за сега няма да ги променям, защото копирах профилната система, копирах и цвета. Те си бяха така заложени от касата. И сега вече би трябвало да мога да използвам и крилото като профил. Тоест, тук мога направо да вградя едно крило. Ето го, 70-120, вече го имаме крилото. Така, следващия профил на другата страница е Delitel. Тук няма нищо неясно, защото са въведени и трите размера. Трите хаша са въведени. Така че в профили копирам примерно крилото, copy-paste и по същия начин променям код, обозначение и размери. 320 е кода на делителя. 320 пише, че това е делител. Делител. И посочвам на самата дефиниция на профила. Т.е. програмата трябва да знае, че това всъщност е делител. Делител прозорец врата. Така. И размерите H1, H2 и H3 мога да направя тук да ги коригирам. А те бяха 21, 42, 21. 21, 42, 21. Добре. Вижте как делителя избяга най-отдолу, понеже в момента е сортирана, целият списък, цялата таблица е сортирана по тази колонка код, а пък по азбучен ред това е веднага го измества най-отдолу. Така, сега. Нека да пробвам дали този делител вече работи. Примерно ще опитам да го вкарам тук в крилото. Да, има го. 320 делителя работи. Мога да го преместя някъде. Ето, това е делителя. Това е делителя, пък това е дръжката.
Добре, имаме вече и делител. Сега, следващия профил кой е? Летящия делител. По същия начин копирам делителя и ще го превърна, копието ще го превърна в летящ делител. Ctrl-C, Ctrl-V и въвеждам код 402, 402 и слагам име летящ, съкратено, летящ делител. А на програмата посочвам, че това е летящ делител в действителност, което между другото в програмата е адаптер. Адаптер, прозорец, врата. И като картинка, като схематично представяне тук, се ориентираме, че е това, което търсим. Сега H3, H2, H1. Нека да видим как са. H3 22 мм. 22. H2 е 34 и другото е 10. 34 и 10. И сумата е 66 мм. Така ли е? Така е. Сега, тези 69 мм тук, спокойно мога да си ги напиша, че са 69, но това за никого няма значение. Размера W. Така, профилна системи имаме, списък цветове имаме. Окей. И сега да начертая един нов модул, в който има двукрил прозорец. Има ли или няма? Защото ми изглежда много грозно това. Крило А, крило Б. Аз тук не виждам да има летящ делител. И нека да проверя дали тая профилна система така е дефинирана, че да има летящ делител, да го използва. Не. Аз съм забравил да сложа отметката използвай летящ делител и затова програмата просто не го търси. Добре. Мисля, че ако начертая от начало същия модул, да, сега изглежда вече както трябва. Сега изглежда както трябва. И вътре, и вън. Добре. Така. Вече имаме основните профили. Каса, крило, делител, летящ делител. Виждам, че има дефиниран и алуминиев прак. Тук някъде го мер. Да, алуминиев прак, два варианта. Предполагам, че идеята е да се правят някакви балконски врати с алуминиев прак. И най-добре да го въведем. Даже тук е хубаво, че това е съставен профил май. Не е съставен. Като един профил е дадено. Така, алуминиев прак. Профили. Мога да взема всеки съществуващ профил или да създам съвсем от нулата. Предпочитам да копирам някой съществуващ, защото това ще ме спести да дефинирам после, че профилна система е тази, цвета е този. Някои други неща ще ме спести. Сега, кода първо A076. Минавам на латиница, много важно. A076. И това е... на кирилица връщам. Алуминиев прак. Някакъв размер имаме ли? 76 по 20, така ще го кръстя. 76 на 20. Така. Посочвам типа на профила. Много важно, че това е прак. Така. И нека да видим какви размери са необходими. Значи за този прак, който между другото е алуминиев. Добре. За този прак H3 не е необходимо. Правя го 0.
H2 обаче е необходимо и то беше 20 мм. 20. H1 не е необходим и е 0. W1 и W съвпада. За програмата те не са от значение, но все пак ще ги въведем. Колко беше? 76. 76. Тук с плюсчето направо възприема горния размер. Добре. И тук е една особеност, че алуминиевия прак най-често не е бял или пък там с цвета на профила, основния, а е такъв суров, неутрален. И аз понеже нямам такъв списък с цветове, който съдържа неутрален цвят в себе си, затова сега ще го създам. Сега ще създам списък, който съдържа неутрален цвят. Първо обаче искам да видя как изглежда неутралният цвят. А това означава и трите колонки да са празни. И трите колонки трябва да са... Ето тук виждам един, който е с три празни колонки, който се казва All Colors. Обаче искам да видя дали има и друг такъв вариант. Затова използвам филтъра, за да избера така, ето ги. Ето тези на практика са еднакви неутрални цветове, но кръстени по различен начин. Метал, някакъв смесен цвят, всички цветове и някакъв си черен, синтетичен. Аз обаче спокойно мога да си създам цвят, който аз харесвам. Copy-paste правя и си го кръщавам неутрален. Неутрален. Или суров, или както си искам. Просто правя copy-paste и вече имам тази комбинация. Запис. Или направо мога да натисна OK, също прави запис. Така, и след като вече имам тази комбинация, която ми трябваше там за неутрален цвят, сега трябва да създам списък. Неутрален. Ctrl-A, Ctrl-C. Ctrl-V не ми трябва даже. Така, понеже е профил по дължина, избираме изчисляване по дължина и слагам отметка активно. Сега списъка го имам, но той е празен, затова добавям тук моя нов неутрален цвят. Понеже не знае къде да го търся, мога направо да почна да пиша тук неутрален и веднага ми го филтрира. Неутрален. Окей. Неутрален цвят. И сега вече при профила се връщам алуминиевия прак, за да му включа неутралния цвят. И даже не само ще го включа, а ще го оставя като единствен. А пък този го изтривам белия. Неутралният цвят ми позволява профила да участва, този алуминиев прак да участва в комбинация с всички други възможни цветове, в които ще се появи касата или крилото или там, в каквото е включено. Така, сега остава да пробвам. Мога да взема тая каса долната и да я сменя с друг профил, който искам да бъде алуминиев прак. Така, обаче той не работи. Щом получих тази щраховка, значи нищо не ми е наред. Дали не трябва да презаредя нещо? Да. Сега след презареждането станаха нещата. Добре, алуминиевия прак обаче видях някъде в каталога, че трябва да бъде отдолу под касата монтиран с капачки. Тоест не трябва касата да стига додолу, алуминиевия прак да бъде между двете каси.
А трябва алуминиевия прак с едни капачки. Я да видя къде бяха те. Да застане под касата. Къде беше тази работа? Ето тук. Ето тук е посочено как алуминиевия прак е отдолу с тази капачка тук адаптора, но всъщност скъсяваме касата и тя се реже до размера до горния край на алуминиевия прак. Добре. Как да стане това? Как да накараме тази връзка тук между двата профила да бъде не такава, а да бъде такава. Тоест алуминиевия прак да дойде отдолу. Има два начина. Единият начин е аз на ръка да вляза тук и в точката, в която става връзката между двата профила, да сменя нейните свойства. В случая искам типа на рязане да бъде не вертикален, а да стане хоризонтален. И ето сега успях да вкарам този прак да бъде под касата. Т.е. сряза стана хоризонтален. Този обаче се остана вертикален в тази част. И аз сега трябва да вляза и него да го оправя. Да стане хоризонтален. Само че ако сега направя нов прозорец с летящ делител, с алуминиев прак или въобще всеки път, когато слагам алуминиев прак, но аз не искам всеки път да го променям това на ръка. Затова програмата позволява да го направим това нещо като постоянна настройка. Тоест, винаги когато една каса срещне един алуминиев прак, винаги комбинацията между тях да бъде не в вертикален тип рязане, а в хоризонтален. Винаги. И как става тази настройка? В профилни системи отварям за редакция. Тук два пъти чукам върху това триъгълниче. И в срезове ще направя точно така. Искам да имам хоризонтален, а не вертикален тип рязане, винаги когато една каса срещне един алуминиев прак. И точно това ще направя сега. Каса и прак. Ето. Тоест, когато една каса и един прак са срещнат в ъгъл, искам типа на срязване да бъде хоризонтален. И сега чакаме тук магията. Да, ето станаха си хоризонтални. Алуминиевия прак сега е от края до край. Размера на касата е точно 20 мм по-нисък от тези 1500. Ето тук се вижда отстрани. 1480 мм е размера на касата. Сега вече имаме правилно дефинирана. Така. Принципно, в момента тази система трябва да работи, но за да стане реално използваема, трябва да направим първо проверка на размерите, т.е. дали всичко е правилно като отстояние. Второ, трябва да добавим усилители, защото в момента имаме само пластмасови профили, нямаме никакви усилители. След това трябва да добавим аксесуари, т.е. различните видове сглобки, уплътнители, ако е необходимо, капачки за летящ делител, капачки за алуминиевия прак. И разбира се, трябва да добавим цветове, защото в момента имаме само бяло. Какво ще се случи, ако искаме да направим оферта за златен дъб, например? Така, продължаваме с какво беше? Размерите. Как да разберем дали размера на този профил на това крило е правилен, дали тая фуга тук е правилна и примерно размера на летящия делител дали е правилен.
Това обикновено се проверява в каталога, в каталожните данни. Но аз трябва да ви покажа как става корекцията. Така. Ще започнем от нещо по-просто. Тия два модула ги маркирам и ги изтривам, за да се върнем в модул 1, който, даже ще му махна крилото, нека да остане само каса. В тази каса няма какво да се обърка, защото тя си е по габарит, нейния размер. Но, понеже това е пластмасов профил, той трябва да бъде малко по-дълъг, преди да бъде залепен в рамка. Колко трябва да бъде по-дълъг? Обикновено трябва да бъде с 6 мм по-дълъг, защото това е стандартната стопилка при повечето машини. А ние как да разберем колко са недълги профилите в момента? Има два начина. Касата в момента е представена тук като сума от всички парчета, 4 парчета, но аз мога да ги разбия на отделни части. Тая сума мога да я разбия, ако превключа изгледа. Ето в момента ги виждам тия каса 4 като отделни парчета. И всяко от тях е точно с 6 мм по-дълго от номиналния размер в чертежа. Тоест аз съм начертал 1000 мм на 1500, но парчето реално ще бъде отрязано на 1506 и 1006. Втория начин да видя размера за рязане е като отчет на размерите за рязане. Ето размери за рязане. Вадя го като документ. И тук в малко по-приличен вид виждам, че имам да отрежа две парчета на 1506 и две парчета на 1006. Тоест, тая стопилка от 6 мм по някакъв начин се появява. Добре, ако обаче вашата машина е малко по-особена и има нужда от 5 мм стопилка или пък от 7 мм, как става корекцията? Ако се върна в профили и при самата каса вляза за редакция, така, тук някъде имаше толеранс. И ето го този толеранс нашия. Толеранс при залепене 3 мм. 3 мм за нас означава, че от всяка страна по 3 мм програмата предвижда за топение. И сумата от двете страни по 3 мм става 6 мм. И ако на вас ви трябват не 6, ами 5 мм, тогава тук трябва да напишем 2 мм и половина на страна. И това е. Добре. Касата е лесно да бъде проверена. Стъкодържателя обикновено излиза точно на размера на клетката. В случая 916 мм е дадено, че е размера за рязане и той би трябвало да съвпада точно с размера на клетката. Дизайн. Ако маркирам самата клетка, е тук отдолу ми е посочено, че клетката е 910 на 1410. Обаче ние какво видяхме преди малко? Че тук също добавя 6 мм, а това не е редно, доколкото аз зная. И си мисля, че на стъкодържателя също съм копирал с всички останали свойства. Съм копирал и толеранс при залепене. Сега дали трябва да го има или не трябва да го има, аз приемам, че не трябва да го има. Да, сега стана 910 мм. Не съм много запознат точно какво се случва в този съгъл, дали трябва да е по-дълъг стъкодържателя или не, но аз го направих да е равен на клетката. Така. Сега, другото нещо, което трябва да проверим е размера на стъклото. Размера на стъклото можем да го видим на две места. Първо, сега както съм го маркирал, тук отстрани виждам неговия размер 900 на 1400.
понеже клетката е 910, а стъклото е 900, явно толеранса на остъклението е 5 мм, т.е. 5 мм имаме луфт от всяка страна. И ако искаме да ги коригираме тия 5 мм, т.е. ако искаме стъклопакета да стане малко по-малък или малко по-голям, правилното място е в профилната система да променя този параметър, толеранс на пълнежа. И ако искам да имам по-голям луфт от 5 мм, примерно да е 6 мм, го въвеждам директно тук. И сега стъклото ми трябва да стане 2 мм по-малко, отколкото беше. До сега беше 900, а сега е 898 мм. И така можем да коригираме размера на стъклото, на кое е необходимо. Добре. Как да проверим размера на крилото сега? Слагаме едно крило. И това, което виждам директно в чертежа, е, че в готово залепено състояние крилото ще получи размер 1426 мм. Аз съм убеден, че това е правилният размер, защото това е директно функция от луфта 12 мм, които бяха въведени в профилната система. Къде натиснах аз? Не трябваше на профили, а трябва на профилни системи. Тоест, аз тук някъде бях посочил, или всъщност така се влезе по подразбиране стандартния толеранс от 12 мм, което означаваше, че винаги ще имаме гарантиран луфт. Нека се върна в самото начало. Мисля, че на най-първата страница беше посочено скицата. Така, да, ние приехме, че това перо е 20 мм, тук имаме стандартен луфт от 12 мм и имаме застъпване 8 мм. Ако обаче искаме да променим това застъпване по някаква причина, искаме да стане не 8 мм, ами примерно 7 мм, т.е. искаме да стане крилото малко по-малко, тогава трябва да увеличим параметъра толеранс на крилото, който при нас в момента е заложен 12 мм. И какво ще стане? Сега в момента крилото ни е високо 1386 мм. При стандартен толеранс 12. Аз искам да го направя 2 мм по-малко. Искам да го направя 1384 мм. По някаква причина. Да кажем, обковаме нещо не е наред. И за целта трябва да увелича този толеранс, т.е. да увелича луфта между фалца на крилото и касата. И като увелича този луфт, крилото ми би трябвало да стане по-малко. Ето сега, когато натисна OK, ще наблюдаваме това число 1386. Очаквам да стане 1384. Да, сега стана 1384. Тоест крилото ми вече е по-малко, отколкото беше преди. Всъщност това, което гледаме тук е фалца на крилото, а това тук е външния му размер. Ето 1424 е всъщност габарита на крилото. А 1384 е фалца. Освен това можем да видим конкретното парче. Ако го маркирам така парчето, също мога да му видя размера 1424. Но, пак обръщам внимание, това е в вече залепено състояние. Ако искам да го видя преди да бъде отрязано парчето, мога да го видя тук веднъж като материал. 1430 му е размера за рязане всъщност. Или в отчета за рязане. Ето го 1430. Така, това е по отношение на крилото. Как да проверим размера и как по-скоро да коригираме размера на един делител,
когато се налага. В различните системи има различен начин на сглобяване на делителя към касата или към крилото и тогава се налага да правим корекция. Но как става? Връщам пак по-опростен модел, в който имаме само един фикс и в него ще вкарам само един делител, хоризонтален. Така, този делител в момента, понеже не съм правил никакви специални корекции, дължината на профил на този делител е 910 мм, който точно съвпада с размера на клетката. Един вид размера на делителя точно е направен на 0 с клетката. Той плътно опира в касата. Понякога обаче е необходимо този делител да бъде или малко по-къс заради някакъв тип сглобка, или да бъде малко по-дълъг заради някакъв тип фрезоване тук, за да влезе вътре в някакви зъбчета на касата. И в този случай искаме да променим размера за рязане на делителя и той да не бъде равен на клетката 910 мм, а например да бъде с 4 мм по-голям. Тоест искаме по 2 мм да остане тук за фрезоване. 2 мм от тази страна и 2 мм от другата страна. Как да го направим това нещо? Вероятно вече се сещате, че има някакъв толеранс. Делителя, както всички профили, имат толеранс при обработка. Толеранс при обработка означава, че ние можем да добавим някакво число. В случая правя 2 мм, за да може от всяка страна по 2 мм да ми добави програмата, за да мога да ги фрезовам след това, например. И какво ще видя тук? Тук продължавам да виждам 910 мм, които са размера между клетката, но самия делител, размера му за рязане е станал 914 мм. Тоест 4 мм са добавили към първоначалната му дължина. Ако обратно искам делителя да стане по-малък от размера на клетката, тогава просто толеранса на профила трябва да го направя не плюс 2 мм, имам предвид толеранса за обработка, да не е плюс 2 мм, а минус колкото е необходимо милиметра. Аз понеже не зная дали трябва обработка за този делител, си го връщам обратно на 0. Така, тук обръщам внимание, че нарочно няма да махна толеранса на залепене, въпреки че това е делител, по две причини. Първо, той не ми пречи, когато делителя участва като делител, обаче аз мога да поискам да го имам този толеранс за залепене, ако реша да използвам делителя вместо каса в някои случаи. В доста фирми това се прави. Например, искам да тук вместо каса да сложа делител и да използвам все едно като каса с первас. И тогава размера на този делител ще бъде номиналният ми размер 1500 плюс перото 2 пъти по 20, всъщност по 21 е перото и става 1542. Но понеже предстои да бъде залепен този делител, трябва да добавим и ония толеранс от 6 мм допълнително. И от 1542 трябва да стане делителя 1548. Ето го. Затова толеранса за залепене не го махаме на делителя. Полезен е в някои случаи. Продължаваме. Другият сценарий, който може да начертаем с тази система, е двукрилия прозорец. Двукрилия прозорец би трябвало да работи правилно в момента, защото са въведени правилно размерите на профила, но със сигурност имаме проблем с дължината на този
на този летящ делител. Със сигурност той в момента трябва да бъде по-къс, отколкото програмата предвижда, защото програмата предвижда той да бъде отрязан на размера на фалца на крилото или 1390 мм, но реално в каталога почти навсякъде се вижда, почти във всички каталози, искам да кажа, се предвиждат разни капачки, които правят връзката между летящия делител и горе касата и долу. Сега, ако в този каталог няма описани размерите за корекция, аз не ги видях, тогава можем да ги проверим на място, експериментално или там по някакъв друг начин да ги видим на друго място. Но заради тази капачка, този делител летящия трябва да бъде скъсен, примерно с 25 мм. Примерно, давам го като измислено число. Тоест, ако от тук го скъся с 25 мм и ако от тук го скъся с 25 мм, летящия ми делител ще стане 50 мм по-къс, отколкото очертава програмата в момента. И това, както вече сме наясно, става с коригиране на толеранса за обработка на летящия делител. Искам заради капачката отгоре и капачката отдолу, от всяка страна да ги намаля с по 25 мм. Тоест въвеждам минус 25. Така, и сега, вместо 1390, ако съм свалил от двете страни по 25, т.е. минус 50 мм, би трябвало да видя, че размера ми за рязане е 1340 май. Да, 1340 ми е летящия делител. Това беше начин да се коригират размерите на стъкла, профили, отстоянията, луфтовете. В този начин се прави настройката на профилната система. Обръщаме внимание, че не винаги тези настройки съвпадат с каталожните данни. Даже бих казал, че почти във всяка фирма има някакви уникални такива настройки, било за стъклата, било за луфтовете там, било за обработки на делитела. Просто няма как да се дефинира еднократно и това да важи за винаги, за всички фирми. Добре. След като направихме всичко свързано с размерите като корекции, сега предлагам да прегледаме какво става с железата, усилителите. Изтривам го тази конструкция, изтривам и пак ще направя една проста каса, погледната отвътре. И да опитаме да направим някакви усилители за тази каса. Първо, нека да видя какво става в каталога. В каталога някъде да. Това са усилителите. Те много бе. Както и да е. Тук ги има малко по-добре. Така. Значи към тази каса мога да добавя няколко вида усилители. А както виждам, мога да добавя и някакви... това е подложка за стъклото. После ще направим ние. Аксесуарите, да, ще ги разглеждаме после. Така. Така. Сега ще вкарам тук 2-3 усилителя, просто да видим как става номера. Първият усилител ще бъде V300. Влизам в профили.
и създавам един нов профил, или що па да не взема да копирам един стар. Copy-paste. И пак правя код и обозначение. Кода е V300. V300. А обозначението е усилител 1,5 мм. Що па да не е на немски. Няма да е на немски. Усилител 1,5 мм. Така, това е свободен текст. Но това тук не е свободен текст, а това трябва да бъде точно посочен типа на профила. Усилител. Добре. Размерите на усилителя, понеже абсолютно никакво значение нямат за програмата, поне в 99% от случаите, за да няма някакви обърквания, аз ги въвеждам като нулеви размери. Нулеви размери. Така, какво друго обаче има значение за един усилител? Сега да прегледаме. Така. Толеранс на диска аз би го променил да не е 20 мм, а да е примерно 5 мм. Просто понеже винаги толеранса на диска е резервираната загуба, която програмата предвижда при оптимизацията на разкроя. Тоест при всяко рязане между две парчета да губим по 20 мм. А понеже обаче този усилител винаги се реже на 90 градуса, там няма никакви загуби, въвеждаме ни 5 мм, които да са приблизително равни на дебелината на диска. Така. Допълнително. Тук нищо няма да променям. Профилната система е правилна. Списък цветове. Неутрален. Да. Неутрален. Така. Има много неща, които могат да бъдат добавени тук, но за сега не е необходимо. Важното е, че имаме усилител. Създаден. Как да направим връзката обаче между този усилител и тази каса? Как да накараме касата да го използва? За тая цел отварям касата за редакция и в този таб усилители мога да добавя списък с всички възможни усилители, които програмата може да използва. Тоест, я първо да взема да ги създам аз още 2-3 вида, за да се получат няколко вида. Така, ще направя тия до края на реда. 327, 303, 328. Copy-paste. 327. Copy-paste. 303. Copy-paste. 328. Нали така бяха? Да. Така. Да прегледам само тия имена. На 303 пак 1,5. 327 обаче 1,25. 25 и 328 също е 1,25. Така. Не че има значение за програмата, просто за нас. Така, вече имаме 4 вида усилител, които могат да бъдат използвани за тази каса. И аз сега при касата влизам за редакция, за да ги посоча като възможни за използване. И тук ги избирам един по един всички. Така. И най-важното е тук отгоре да посоча кой от тях искам да бъде използван по подразбиране. Винаги. По подразбиране, нали? Кого да използва. Кой да бъде?
Нека да бъде този 327, например. Изглеждаме с добра форма и не толкова скъп. Нали, по моя преценка все едно. И тук избирам кой от тия 327 казахме да бъде избран да бъде използван по подразбиране. Малко по-късно ще ви покажа, че при списък с цветове тук също можем да избираме усилители. Май. Да. И когато тук направим различни списъци с цветове, примерно освен бялото, имаме и някакъв група с фолирани цветове, можем да кажем, че искаме бялото да използва, да кажем, тънкия усилител, а пък цветното да използва по-дебел усилител. Имаме такава възможност. Така. Нека да проверим дали усилителя работи. Първоначално, как правя проверката? Маркирам касата и тук вече в нейните свойства виждам, че се е появил усилител 327. Използвам го. Би трябвало да го има и тук. Ето го. Усилителя, след всяко парче е посочен какъв е усилителя. С размера му. Ако се върна в дизайна, мога да избера друг усилител. Примерно искам конкретно тази конструкция да използва този усилител. От тук мога да го сменя. Така, усилител 1,5 се смени. И какво става, ако искам да коригирам размера? Примерно да не е точно 1390, ами да бъде 1380 по някаква причина. Как да коригирам този размер? Става от профили пак. Самата каса отварям за редакция отново. И в списъка с усилители, тук имаме един параметър, който се казва отместване и посочва колко милиметра да е по-къс усилителя от размера на клетката навътре или там нещо подобно. Но ако искам да намаля усилителя с 10 мм, трябва да направя корекция от по 5 мм на страна. Тоест, 327 ли си бяхме избрали? Да, 327 е нашия по дефолт. Ако искам да го намаля с 5 мм, това число трябва да го променя с 5 мм още. Тоест вместо 10 да стане 15. Май казах някаква глупост. Ако искам да го променя с 10 мм, общата дължина на парчето на усилителя, тук трябва да намаля 5 мм на страна. Т.е. да увелича отстъпа, да увелича намалянето. Така. И сега ако се върна на нашия усилител, който не е 303, а 327, 327. Така. Да, станаха точно 10 мм по-малки. Преди малко това число беше 1390. Добре, значи ви показах как стана корекцията на размера на усилителя. Продължавам. Сега, по същия начин правим усилителя и за крилото, и за делителя. Няма нужда да го показвам и да го повтарям. Принципът е еднакъв. Просто няма да губим време за това. Сега, цветовете как стават? Как да направим, примерно, тая рамка да бъде в цвят златен дъб? Златен дъб. Понеже златният дъб обикновено е в друг ценови диапазон, по-скъп е от бялото, затова ще направя същото нещо, което направях за бялото, само че в отделен списък. В отделен списък. Така. Ще създам, даже няма да го създавам от нула, а направо ще копираме този списък, copy-paste.
и правя само корекция тук на новото. Това ще бъде списък, който включва дървесните декори. И точно така ще ги кръстя. Дървесни декори. И понеже пак ме мърза да пиша, Ctrl-A, Ctrl-C, стрелката, Ctrl-V. Така. В този списък, новия списък, вече не искам да има бяло, затова бялото го изтривам, а искам да имам дървесни декори. Нека обаче да се ориентирам как са създадени те. То тук всичко е на английски. Обаче аз понеже знам английски и зная, че Golden Oak е златен дъб. Но ако се дразня на английския, както ви показах преди малко, мога този Golden Oak да си му направя поне името на български. Затова в този филтър, къде ми е филтъра? Това поле за създаване на цветове не ми трябва то. Искам тук да включа реда за филтър. Ето го, филтър. И тук почвам да търся Golden Oak. Golden Oak. Предпочитано се казва златен дъб, поне в обозначението. Golden Oak. Така, и какво трябва да направя сега? Трябва да напиша златен дъб. Златен дъб. И този златен дъб мога да го копирам. Копи. И навсякъде да го заместя. И всичко това го правя, защото имам цветове от демо базата данни. По принцип, вие може да се направите съвсем нови цветове, всичко да си е на български и да не са 1000 комбинации, а само тези, които ползвате при вас. Това Insight също ще го променя. Златен дъб. Вътре. Copy. Paste. А това трябва да е бяло. И така нататък. Аз си поиграх само с златния дъб, обаче той има и тъмен дъб, и орех, и там други комбинации. Просто няма да им отделям време сега. Връщам се на списъци с цветове и в нашия списък с неутрални декори вече виждаме, че имаме златен дъб, който се казва златен дъб. Също така искам да добавя и тъмен дъб, например. Ето го. Тъмен дъб. И какво още искам да добавя? Я да ги сортирам по код. Например, орех. Ето го, орех. Златен дъб, тъмен дъб и орех имаме. И така нататък можем да добавяме всичко, което е необходимо към този списък. Следващата стъпка. Към профилната система трябва да добавя връзката между ония списък и тая профилна система. Затова в списъци с цветове добавям и новия списък. Дървесни декори. Окей. И по принцип би трябвало да мога да го използвам вече този списък.
Какво да променя, че да ми го опресни? Може би... Тя като единствена система и някак да превключа сега да променя нещо. Сега ги опресни. И тия нови цветове вече ги виждам тук, достъпни са, мога да си ги избирам. Само че избирам, например, златен дъб и програмата нищо не прави, нищо не може да направи, защото самите профили нямат златен дъб. Касата нямам в златен дъб и стъкодържателя го нямам в златен дъб. Затова връщам се при профила, примерно каса, и в списъци с цветове добавям и дървесни декори. Тоест тази каса вече има право да използва този списък също. И съответно тия 3 цвята новите. Също така, стъкодържателя трябва да може да го използва този списък с цветове. Дървесни декори. Добре. Също така може и делителя или летящия делител. И аз сега трябва на всеки профил по-отделно да вляза да му променям цветовете, но за по-бързо ще стане, по-удобно, ако просто мога този списък от единия профил да го копирам върху всички останали профили. Как става? Копирам профила, копирам всичко на профила, целият профил копирам, а върху останалите профили, дори върху самия него не ми пречи, с десен чукам тук, с десен бутон, мога да поставя само списъците с цветове. Ctrl-L. Това ме предупреждава, че ще ме изтрия старите цветове, ако ги имам. Да, съгласен съм. И сега, ако отворя, например, крилото и погледна списъци с цветове, виждам, че всичко е станало както е на касата. Имам и бялото, и дървесния декор. И бялото, и дървесния декор. Тоест сега профилите ми са отцветени с новите цветове. Добре, да пробвам сега някаква промяна тук. Превключвам на тъмен дъб и всичко изглежда както трябва. И касата и стъкодържателя се отцветиха в тъмен дъб. Мога и в златен дъб. Даже мога да сложа сега един делител и крило някакво остъкляване и всичко си е в златен дъб. По този начин добавих отцветяване към тия профили. Нека да тествам пак с бяло. Добре, всичко е наред. Така. Това беше лесната част по цветовете, в която използваме двустранно фолиране все едно профили, златен дъб. Какво става обаче, ако искам дограмата вътре да е в бял цвят, а отвън да е в златен дъб? Как да го направим това нещо? Тук просто нямаме такава комбинация. Имаме просто златен дъб и точка. Затова трябва да направим нещо малко по-сложно. Първо, трябва да погледнем дали имаме комбинация от златен дъб плюс бяло, което означава вън да бъде златния дъб, а вътре да бъде бяло. Тоест тук да пише бяло, а тук да пише златен дъб. Имаме ли такова нещо? Така, нека да пробвам да потърся тук златен дъб само като външен цвят. Какво стана? Нищо не ми работи филтъра, май.
Където ли е това Golden Oak? Що не го виждам? Аха. Добре. Външният цвят е златен дъб, а вътрешният е бял. Да, имам такъв. Имам такъв. Добре. Добре. Сега създавам нов списък. Списък с цветове. И нека пак да направя copy-paste. Copy-paste. Така. И тук какво да кажем? Дървесен декор и вън. Дървесен декор и вън. PVC, дървесен декор и вън. Така. И тук трябва да направим промяна вече. Това да не е просто златен дъб от всякъде, а да бъде бяло плюс златен дъб. Не как беше бяло, кафяво, златен дъб. Сега ще видим. Бяло. Ето го. Бяло вътре се има предвид, златен дъб вън. Първата дума винаги означава вътрешния цвят. Така че на нас не трябва бяло плюс... какво избрах аз? Golden Oak трябваше да е златен дъб. Добре. За тъмния дъб искаме по същия начин да нямаме тъмен дъб, а бяло плюс тъмен дъб. Пак търся бялото плюс тъмен дъб. Ето го. И за орех търся бяло плюс орех. Бяло плюс орех. Окей. Сега, на профилната система пак трябва да посоча, че има право да използва новия списък. Дървесен декор и вън. И на профилите също трябва да посоча, че могат да използват дървесните декори вън. Затова добавям и новия списък към крилото и правим copy-paste върху всичко останало. Аз направих ли копия? Копия, Ctrl-C и върху всички отцветени профили поставям списъци с цветове. Правя проверка, отварям някой друг профил, за да видя дали се е появил новия списък. Да, появил се. Окей. Сега да видим какво става. Още ги няма тук, обаче ако променя нещо, очаквам да се появи... Какво се появи? Още не се е появило нищо. Добре, да презаредя. Да, сега се появиха. Така. И сега. Искам вътре бяло, вън златен дъб. Да видим какво стане. Вътре бяло, вън златен дъб. Ето, като сменям изгледа между вътре и вън, виждам, че външният цвят е златен дъб. Сега, нека се върнем към златен дъб само, да видим дали всичко е наред. Аз наблюдавам стокодържателите. Ако искам бяло, всичко е наред. Така, нека да направя бяло плюс тъмен дъб. Добре. Изглежда наред. Добре.
Така, за сега все още не се вижда един проблем. Ще го ставя за по-късно. Става въпрос накратко да ви кажа само, че ако реша да правя вътре дървесен декор, а вън бяло, тогава ще стане ясно, че този стъклодържател въобще не е както трябва в момента. Стъклодържателя в момента, според програмата, не се лича на картинката, но според програмата цвета на стъклодържателя е по същия начин. Все едно вътре е бял, а пък вън е тъмен дъб. А този стъклодържателя всъщност трябва да се е изцяло бял. Той няма външен цвят. За целта, какво трябва да се направим? Преди това да направим една добавка към кодовете на профили. И сега ще ви покажа, що е необходимо. Нека се върнем към златния дъб. Всичко в момента е златен дъб. Всички профили са в златен дъб. Къде обаче се вижда, че това е златен дъб? В материалите никъде не пише, че това е златен дъб. В справката за, примерно, размери за рязане никъде не пише, че е златен дъб. Това са старите кодове, които виждаме и преди. Поръчка на материал, ако направим, поръчка на профили, също никъде няма да пише, че е златен дъб. Просто пише стандартно. И ако в една поръчка имаме сега и бяло, и златен дъб, и други профили, ние по никакъв начин няма да видим, че това са различни профили. Затова в списъци с цветове е необходимо да добавим някакъв маркер за цвета. Някакво обозначение, че това е различен от белия цвят. А това става тук, в самия списък. Имаме колонки приставка и колонки наставка, които казват какъв текст да бъде добавен към кода на профила, като приставка, ако е отпред, или като наставка, ако е отзад. И в случая ние сме приели с повечето колеги такава конвенция, че добавяме кода на цвета отзад като добавка към кода на профила. А кода на цвета е съвсем свободен, нали, като решение какъв да бъде. Кода на цвета, примерно за златен дъб, може да бъде, да кажем така, тиренце златен дъб, или пък golden oak, или направо цялата дума. Златен дъб. В повечето случаи е добре обаче кода да бъде къс, понеже участва в различни етикети, различни справки и е излишно и дългата дума като код пречи. Затова най-често правим така. Примерно Golden Oak го оставяме като такова двуцифрен код за цвета и заедно с тиренцето стават 3 символа, което е достатъчно късо за повечето формати на документите. За Dark Oak, например, слагаме DO, а това за ореха, например, слагаме орех, Walnut. Нали, това е ваше решение, не е някакво правило. И трябва да направим някакво опресняване. Да. Сега след презареждането се вижда, че всеки профил вече си има добавка към кода, който да ни ориентира, че това е всъщност цветен профил и цвета му е златен дъб. Никъде друга не го виждаме този цвят като добавка. Никъде не се вижда. И аз затова ви казах, че стъклодържателя също получава този код за златен дъб. А когато профилът е двустранно отцветен, примерно каста е двустранно отцветена, както сега ще направя, вместо златен дъб избирам бяло вътре,
а пък вън златен дъб. В материалите сега виждаме, че пак никъде няма отразен код, защото ние не сме го направили още не сме го направили в списъка с профили. Така, сега. Тук трябва да различаваме златния дъб от бяло плюс златен дъб. Затова кода ще бъде такъв. Тире, бяло, white плюс златен дъб. И така нататък за другите цветове. Бяло плюс dark oak. Тъмен дъб. И бяло плюс орех. Walnut. И това показва, че вътре е бяло, а пък вън е в някакъв цвят. Окей. Разбрах, че трябва да опреснявам всеки път, да презареждам материалите. И сега този код, какво става? Стъкодържателя също унаследява кода на основните профили. И тук пише така, че стъкодържателя трябва да е вътре бял, а пък вън да е златен дъб. Което няма как да стане. Стъкодържателя си е бял в нашия случай. Той просто си е едноцветно оцветен бял профил, въпреки че крилото е двуцветно. Въпреки че крилото вътре е бяло, а пък вън е златен дъб. Какво показва сега това? Че нещо с стъкодържателя не е наред. Стъкодържателя трябва по някакъв друг начин да му бъде дефиниран профила. Цвета. И точно за тая цел с стъкодържателите правим малко по-специални групи за оцветяване. Преди да направим списък, ще ви покажа цветови комбинации, които са създадени специално за стъкодържатели. Така. Я в обозначение да филтрирам само Golden Oak, да се ориентирам как са записани. Golden Oak. Това търся сега. Тук в скобички пише Example Glazing Bead, т.е. например стъкодържател. Например, това е за стъкодържател. Така, каква е разликата между тия два реда? Това е някакъв си Solex, а пък това е стандарт. Тоест, айде да разгледаме то ред. Стандарт. Той ще ни свърши работа. Как е съставена тази комбинация? Сега, като вътрешен цвят е зададено, че цвета е златен дъб, като среден цвят е празно и като външен цвят е празно. Тоест, ако сега този цвят го зачисли към стъкодържател, стъкодържателя ще може да бъде златен дъб, винаги когато, примерно, крилото или касата са в златен дъб, независимо какъв е външният цвят на крилото или касата. Тоест, ако крилото отвън, примерно, е бяло, или пък е в друг цвят, или пък е там с някакво си друго алуминиева капачка, някаква, или каквото се случва с външният цвят на касата или крилото или делителя, ако вътрешният цвят на профила е златен дъб, то стъкодържателя ще бъде златен дъб. И точно тези комбинации, които са с някакъв вътрешен цвят дефиниран, а пък външен цвят неутрален, това са комбинациите, които използваме за стъкодържател. И аз сега ще ги разгледам колко такива имаме. Като ние ще използваме само тия, които включихме там златен дъб, тъмен дъб и орех. Но, нека да видя неутралните, кои са. Така, ето ги всички неутрални. И ето ги тези, които търся. То навсякъде пише, да, Glazing Bead, значи това са за стъкодържателя направени тия комбинации. Има ги, т.е. аз това исках да видя дали ги има или трябва да ги създаваме тепърва. Но щом ги има, няма да ги създаваме. Така, сега връщам се в списъци с цветове и започвам да правя списъци за стъкодържателите. Първо, стъкодържателя няма обикновен бял цвят, който е и вътре бял и вън бял, както е касата,
а има бял плюс неутрален цвят. За стъкодържателя, т.е. правя копи-пейст на този списък и го кръщавам стъкодържател. Copy-paste. И самият цвят трябва да го избера такъв, че да бъде бяло плюс неутрален. И там, където пише, например, Glazing Bead. Търся бяло плюс неутрално. Този бих избрал, обаче ме преценява, че този средният цвят също е избран като бял. Аз искам да е неутрален. Добре. Не можа да си харесам неутрален за белия, затова ще се създам такъв. White. Да, този не ми харесва, че има такъв. Сега. Бялото. Този е най-близък. Ще го използвам него. Copy-paste. Така. White inside ще го къстя. Все едно е направо вътре. Чудя се дали да почвам да пиша на български, ама не. Ще ги оставя както са другите на английски. Inside. White inside. Например, стъкодържател. Добре, нека да го има това. И новото е, че не искам да има среден цвят. Махам го този среден цвят. Добре, това ще ми бъде белият цвят за стъкодържател. Продължавам в списъка с цветове да си правя корекцията за стъкодържател бял. Как са филтрира? Да, ето го White Inside. Това ми е новият цвят за стъкодържателя. Добре. Тук съм готов. Малко бавно стана, но просто го нямаше цвета. Сега, дървесни декори за стъкодържател ще бъдат последния начин. Copy-paste на този списък. И тук пак кръщам стъкодържател. Стъкодържател, Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V. И търся Golden Oak стандарт Glazing Bead. Добре. Същото го правя с Dark Oak. Ето го това Glazing Bead. И Walnut Glazing Bead. Така. Като наставка, тук няма да ги променим. Ще продължа да се пише, че стъкодържателя си е в цвят Golden Oak или Dark Oak или Walnut. Добре, сега. Остана да направя самия профил на стъкодържателя. Да му правят цветовете. Така. Първо, бялото го сменям с бяло за стъкодържателя. После дървесните декори ги сменям с дървесни декори за стъкодържателя. А пък този
го изтривам. Той просто не ми трябва. Добре. И друго, което пропуснах да направя при останалите профили е, че редактирането като режим трябва да бъде за група, за да мога тук да си пиша после цените. Добре. Сега стъкодържателя вече е правилно дефиниран. И явно не съм опреснил още, защото нямам правилен стъкодържател. Я да видим. Да. Сега тук, ако сменя нещо, някакъв цвят, примерно тъмен дъб, то се опреснява и всичко изглежда и на картинка добре, и като кодове трябва да е добре. Тоест, профилите вън трябва да са отцветени, вътре да са бели, а стъкодържателя трябва да си му е казано, че е бял. Или да няма никакъв цвят за код. Ето, стъкодържателя си е стандартен, все едно бял, а останалите профили са едностранно фолиране отвън. Значи това е правилният начин да се дефинират цветовете за стъкодържатели и за основни профили. Просто са по различен начин. Така. Направихме усилители, направихме цветове. Сега, нека да сложим аксесуари. Това е много интересно. Как да сложим примерно сглобка към този делител, да има две сглобки от тук и тук. И как да сложим капачките на този летящ делител. Тук влизаме в официално нова материя. Това са системи за аксесуари, правила за тях и като цяло е доста интересно. Тук влизаме в самите аксесуари вече. До сега се занимавахме само с профили и с стъкла. Така. За да накараме някой аксесуар да се появи по някакво правило към някой профил, първо трябва да създадем аксесуара сам по себе си в списъка с аксесуари. И нека да видим как и откъде трябва да започнем сега. Влизам в материали, обков и аксесуари и отварям таблицата с глобки и аксесуари, която е чисто празна таблица. Логично е да опитам да създам нов аксесуар. И този аксесуар нека да бъде, да кажем, капачката за летящ делител, който някъде преди малко мярнах. Сега ще я намеря. Тази капачка M133. Тук има нещо ляво, дясно. Аха, това е сега. Тук имаме три едно, 3-2, 3-3. Така, 3-1 е самата капачка. 3-2 е тази вътрешна и външна капачка имаме. И 3-3 имаме някакви два винта тук, с които тя се закрепва явно. Сега, за външната и вътрешната капачка имаме някакви кодове, а за винтовете нямаме кодове, но трябва да си ги измислим. Сега ще ги създадем тия аксесуари. Право ги въвеждам в таблицата. Първия код на вътрешната капачка е M599.
M, само че не трябва да съм на кирилица, на латиница. M599 и с думи пиша на български, че това е капачка за летящ делител вътрешно. Тая категория обаче не е dequeuing, някаква друга категория сега трябва да се направим. Нека да направя категорията правилно. Категории. Тук има един куп излишни категории. Това са аксесуари. Аксесуари и наутик. Така да се пише. Ах, че е досадно. Не, профайн. Как ми влезе това е наутик? Профайн. Аксесуари, профайн. Копи, пейст. Категория материали, нека да са си аксесуари. Категорията на образуване няма. Сега, това ми е излишно този ред, обаче ако опитам да го изтрия, очаквам... няма проблем. Очаквах грешка, понеже този аксесуар... аз го изтрих направо. Ясно. Значи, когато изтрих категорията, изтрих и аксесуара. Добре, създавам го от начало. Това беше M599. M599. Капачка. Летящ делител. Вътрешно. Аксесуари профайн са ми остава като единствена категория. Цената е за брой. Ние знам колко е. За сега няма и значение. Добре, имам го първи аксесуар. Другия аксесуар беше M133. Капачка външна. Copy-paste. Ctrl-C, Ctrl-V. M133. Капачка. Кирилица. Външна. Също не знам цената. И винт 4 по 32. Копи. Не, тук е копи. Copy-paste. Винт 4 по... Какво беше? 33 ли казах? 32. 4 по 32. Copy-paste. Имаме и винт. Много детайли няма да вкараме за тия аксесуари, защото не са ни важни. Трябва да ги имаме като номенклатура само и цена. Добре, имаме ги сега тия аксесуари. Как да ги накараме обаче се появяват тук в списъка с материали, когато трябва? Трябва да създадем система за аксесуари. Така, материали, обкови аксесуари, системи. Нямаме никакви системи, затова създаваме. Системата се казва аксесуари профайн. Профайн, Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V. Ето е системата. Така, втора стъпка
След системата създаваме системен план, който е част от тази система и тук пак трябва да сложа някое име. Profine аксесуари. Добре, имаме системен план. Трета стъпка. На профилната система трябва да кажа да използва тази система за аксесуари. Ето тук в колонката за аксесуари вече мога да посоча, че искам връзка между двете неща. Между профилната система и системата за аксесуари. Тоест, когато чертая с Profine 70, искам да работят правилата от системата Profine аксесуари. И като казах правилата, сега е време да ги създадем. В RAW Workshop принципа на зачисляване на аксесуари и обков става с правила, които са най-общо казано шаблони за разпределяне на бройки, количества аксесуари спрямо някакви параметри на профилите или размери на стъклото, размери на обкова, смисъл на фалца и така нататък. Сега ще направим зачисляване на тия капачки към този профил. Искаме програмата например, да включи в сметката за материали две такива капачки вътрешни, когато се появи един такъв профил, летящ делител. Нали? Съвсем просто правило. Видиш ли такъв профил, сложи 2 броя от тези капачки. С отделно правило ще направим за външните капачки пак. Видиш ли такъв профил, сложи 2 такива външни капачки. И с трето правило ще кажем, видиш ли такъв профил, сложи 4 винта от тези. Тоест това ще бъдат 3 отделни правила, за да добавят 3 отделни аксесуара. Как става? Материали, обков и аксесуари. Вече сме на правила. И почваме да създаваме правила, които са за системата аксесуари Profine. Създаваме ново правило. Така, сега тук е най-сложната част от програмата, понеже тия неща, тия шаблони, нали, не е много ясно как работят. Но на този етап ще посоча само това. Ето. Искаме това правило. Избирам го. То е много просто правило. И когато го избера, отдолу виждам, че то всъщност съдържа в себе си тия 3 сини параметъра. Черното е свободен текст, то няма отношение към функцията, но тия 3 параметъра имат отношение. Така. И правилото казва така. Вземи един брой от някой си аксесуар, когато видиш някой си профил. А ние какво трябваше да правим сега? За вътрешната капачка искахме да имаме 2 броя от този аксесуар към този профил. И точно това ще направя. Първо посочвам, че искам 2 броя от този аксесуар. Аксесуара е вътрешната капачка. 2 броя вътрешна капачка. Към профил летящ делител. Където видиш този профил 70402, сложи от този аксесуар 2 броя. И сега нека да видим дали ще заработи това. Да, ето. Появи се 2 броя капачка, понеже някъде тук имаме летящ делител веднъж. Този летящ делител направи връзка с това правило, за да се покажат тези 2 капачки. 2 броя капачки. Продължаваме.
външната капачка по абсолютно същия начин. Материали, обков и аксесуари, правила. За да не пиша всичко от начало и да влизам пак да търся разни правила, пак copy-paste, Ctrl-C, Ctrl-V и в новото правило, кое е новото правило? Новото правило е това с звездичката. Тя показва, че тук има някаква промяна, която не е записана още. В новото правило казвам пак, че искам 2 броя, обаче от другия аксесуар, капачка външна. Към същия профил. Добре, записвам го това. Между другото, той ги сортира в момента по код на операцията, на аксесуара, но мога да ги сортирам и по последователност на създаване. Така. По този начин най-новото правило винаги ще ми е най-отдолу. Последното правило идва отдолу. Така, взимам последното правило, copy-paste, дублирам го и слагам винтовете. Винт 4 по 32, с тази разлика, че в каталога според каталога искаме 4 бройки, а не 2. Добавям 4. Окей. И ето ги сега. Появиха се 2 броя външна капачка, 2 броя вътрешна капачка и винт 4 броя. По този начин зачислих аксесуари към този летящ делител. По абсолютно същия начин стават нещата с сглобката за делител. По подобен, ето тия сглобки. Пак има правила за присъединяване. Момент. Тук има 2 сглобки и каква е разликата? Тази сглобка се слага към делител, когато има връзка делител към делител или делител към каса, май. А пък тази се слага, когато имаме кръстосана връзка. Делител срещу делител. Ама това сега ще го начертая. Например, ако имаме така и така делител, тогава слагаме първата сглобка. Ето тази. Първата сглобка. А ако имаме тук отсреща още един делител, тогава слагаме от втория вид сглобка, вече от двете страни. Ето тази сглобка слагаме веднъж тук и веднъж тук. И как да накараме програмата да разпознава какво се случва, кога каква сглобка имаме. Да, ще разберем. Това е интересно. Първо да ги създам тия сглобки. Така, правя copy-paste на някой си аксесуар и искам да сложа първо код и после обозначение. Код. Обозначението ще бъде сглобка. Примерно при Т връзка, както го наричат и в каталога. При Т връзка. А другото ще бъде сглобка при такава връзка. Така. И нейният код е 168. 168. Сега, има ги двете сглобки. Как да накараме да се появят? Сега, тук е малко по-сложно, защото трябва да гледаме кой е профил с кой прави връзка. И сега ще направя правило, ще потърся правило. Това ново правило очаквам да има зависимости за типа сглобка. Как са направени?
joints, да, това са сглобките. Сглобка, където тип, сега, тук ще използвам филтър, че са много правилата. Искам да видя дали има тип сглобка някъде. Тип на съединението, това ми трябва. За да различавам връзката от кръстосаната връзка. Да, тип на съединението. Където се срещат два профила от или кой си тип. Тип профил и профил. Мисля, че това ще ми трябва. Да. Това ще ми трябва. Сега. В първия случай имам тип на съединението, което е Т съединение. Първият тип профил, това е вертикалния профил. Той може да бъде няколко вида делители различни. Делител, прозорец, врата. И когато към този вертикален делител, да го покажа пак. Значи, ето тази част важи за този делител. Но той може да бъде различни видове. Може да бъде по-широк, по-тесен. Когато към него обаче направи връзка този делител, ето този, конкретен профил 2, този делител, искаме конкретно за него да изпишем неговите си му сглобки, защото тия сглобки стават само за този конкретен делител. И понеже сега имаме Т връзка, аз избрах сглобката за Т връзка. И нека да видим дали ще стане от първия път. Да, сглобка за Т връзка, един брой се появи. Добре, нека да видя, ако направя хикс връзка, първо очаквам да изчезне тази сглобка, да изчезна, защото тя не ни върши работа. И трябва да създам правило да изпиша правилната сглобка при хикс връзка вече. За да не пиша от начало, пак правя копи-пейст на старото правило и изписвам сглобка вече за хикс връзка, не хикс, а такава кръстосана връзка, при такова съединение. Напречно съединение. Да, напречно. Така. И да видим сега какво става. При напречно съединение, каквото имаме, изписа една такава сглобка, въпреки че тя не трябва да е една, трябва да са две. Но правилото разпозна, че това е напречно съединение. Остава да оправя връзката, количеството всъщност да бъдат два броя. Два броя. Така. И проверявам в материали. Имам два броя от тази сглобка. Така. По подобен начин се правят правилата и за всички останали видове сглобки, капачки за алуминиев прах. С малко по-различни правила се разпределят и някакви уплътнения, ако има, подложки за стъклопакети и така нататък, но принципът е този. Така, приключвам с това. Като цяло ви показах какъв е шаблона за създаване на една профилна система като основи. Това, разбира се, е една много проста профилна система с 2-3 профила. И в отделно видео ще се занимаваме с ценообразуването върху същата тази профилна система, защото то си е съвсем отделна материя. Но като техническо създаване, това е основното. От тук нататък нещата просто трябва да се умножават по различните видове профили, цветове, усилители, аксесуари и така нататък. Благодаря много и до следващия път.